Търсиш ли тя старт за кариерата си? В Kaufland предлагаме различни пътеки за теб. Независимо дали още учиш. Или търсиш първия си професионален опит. Всеки старт е вълнуващ, но когато имаш подкрепата на компания с 20 години опит в България, е много по-лесно. Вече 2 десетилетия доказваме, че за хиляди млади хора Kaufland е правилният избор. И затова днес решихме да попитаме 3 от нашите млади колеги как започна всичко за тях. Аз започнах бизнес академията като студентка. Беше моят начин да премина от ученето към истинската професионална кариера. При мен започна още в училище. Исках да видя как теорията работи на практика и Kaufland ми даде тази възможност в реална среда. Исках да науча нови неща, които да са ми полезни и за напред. Включих се в това приключение, за да опозная ритейл сектора отвътре. Какво ти харесва най-много тук? Възможностите. Най-ценното е, че работиш по реални проекти и имаш свобода да се развиваш и да поемаш отговорност. Хората и това, че имам ментор, който винаги е до мен. Мога да трупам знания директно чрез опита си тук. Най-много ми харесва, че задачите са интересни и насочени към това да разбере как функционира целият филиал. Научавам много за себе си и за това как се управляват процесите. Ако още се чудиш, опитай. Заслужава си. Включи се, натрупай опит и открий силните си страни. Направи първата крачка. И ела да се развиваме заедно.